Здравейте хора, аз съм Цъчко Беги и могнете бе. Търсим село в Майнкрафт, на креатив съм. Сега снимам клип. Трябва да се говорят глупости, някак. Няма как да стане известен без глупости. И сега търсим... Защо трябва да се говорят глупости? За да е най-известен. И търсим село. И когато търсим село, защото село някак. Ще ви пусна клипа, когато намерим село и си построя къща. Не знам, чакай. Здравейте хора! Намерихме някаква къща на посред нищото. Ще видим. Искам да вляза да я експорна. Искам ли? Не искам ли? Аре, искам ще. Да стане по-забавен клипа. Добре. Ще си взема торчове за всеки случай. Ти такова. Аз ти съм... Да. Тук има ли капани? Явно имам. Окей. Не трябва да внимавам, защото съм на креатив. Имам често. Защо? Имам злато и това. Да, окей. Да отидем да видим какво. Не искам да тръпна това. Какво стана? What? Какво стана? Да не питам. What? И тук имам още една чест. Със седло. И така. Айде спрете да се карате. И така. И ще ви включа клипа, когато намерим село. Здравейте, намерихме село! Йей! Лами. Обичам лами. Аз също мразя лами, защото не мога да ги ядя. Има ли работилничка? Няма работилничка. Това е тъпо село. Това е тъпо село, няма работилничка. Ще избера една къща, където да живея. Няма да се строя къща, да си губя времето. Може в следващия епизод да се построя. Не знам. За сега ще ползвам ето тази къща тук. Май. Не дам. Мисля, че в нея малко влизат вилиджери, защото ако не влизат вилиджери в къщата, ще убия всички вилиджери в селото. О, нови врати. Добре. Само да не се удариш. Мисля, че това е време да не приключим епизода. Стигаме за днеска болници. Лечи да няма какво ще чуе? Ей, ако някой влезе тук. Ести. Имам едно легло. Какво да правим? Мисля, че това е време да приключа епизода. Довиждане, ако искате още от поредицата на Майнкрафт. Дайте едно пръстче нагоре. Ако ви харесва клипа, абонирайте се. Ако не, пак се абонирайте. Има вкусна торта. Не забравяйте да натиснете камбанката и
Да, това беше. Ако се построи Това беше точно. от мен. Довиждане.